Здравейте, приятели! Добър вечер! Започваме днешния контракоментар. Ще изчакам, разбира се, да се включи дежурния от ТАНС, защото днес ще си говорим за дипломация и, разбира се, за любимия, премъдрия ни премиер, първия партийни държавен ръководител, другаря Бойко Борисов. Приятели, надявам се, че има нормален звук. Да видим. Ще изчакам един-двама от вас да ми се скара, че съм забравил да си включа микрофона, след което ще си говорим по същество. Само да видим. Да, мисля, че има нормален звук. Няма да го тествам. Точно така. Привет, приятели! Сега ще започнем първо, разбира се, с бърз международен обзор. Няма да ви занимавам в детайл, защото беше близо 40 минути на речта на американския президент пред ООН, нито пък ще ви занимавам с изказването на премиера Борисов, прословутия вече лапсус за Народната република и за Нелсън Мандел. Знаете този известен политик, само нека спра звука на телефона, за да не ме смущава. Това не ни интересува в момента, не говорим за това. Както казах и вчера, лапсуса се дължи на факта, че просто ако някой политик не е излезъл от парадигмата, от рамката, от кутийката на социалистическото мислене, както например господата или другарите по-скоро предвождани от потомствения агент на Държавна сигурност, говоря за ВМРО и за Каракачанов, а потомствен, защото и баща му е бил обвързан с Държавна сигурност, и той самия, както знаете, има агентурно там картонче или какво свое досие, и има агентурно име и така нататък. Тези хора предлагат да ни върнат все по-усилено, нали, да ни върнат в епохата на плановата економика. Епохата на социалистическата економика. Като, разбира се, по-простия, така, по-прозрачният замисъл на това е всъщност, че те искат да прикрият, как да го кажа, има една пародия с тази песен Еди кво си с рози за кичи, като злите езици народни я пеят газа си с рози за кичи, по сраното да не личи. Горе-долу същото е ситуацията в българския политически елит, ще ме прощавате за цветущия език, но при условие, че така половин София, бих казал, разкопана от GP Group и при условие, че GP Group в момента е обект на, според мен, няма да пролича, ако кажа, чутовен за размерите на България скандал с изтекли документи, счетоводни, двойни и така нататък, които уличават фирмите от тази икономическа група в възможна корупция, при това корупция, ако бъде доказана, разбира се, в огромни размери, става дума за буквално десетки, а и стотици милиони евро от обществени поръчки. Та, приятели, това е точно така. Опит да се прикрие за едни народняшки такива, нали, сиромахомилски идеи, да върнем плановата икономика, да сложим таван на цените и така нататък, нали, неща, които според икономисти, чието мнение се заслужава да следим и да слушаме, единственото, което ще направят, е, че ще навредят на малкия и среден бизнес. Първо. И второ, високите цени не са заради веригите, големите вериги. Помните, от време на време, мине се не мине, започва истерия социалистическа срещу ЕРП-тата, започва истерия социалистическа срещу големите търговски вериги и така нататък. Очевидно се намираме в, ако не в начална фаза, то в една предварителна фаза на предизборна кампания, т.е. най-вероятно Борисов, типичният за него стил, ще хвърли оставка. Ще каже, тая власт аз съм я взел от народа и днес я връщам на народа. Знаете тези крилати негови фрази, които са достойни за учебник от свързан, описващ историята на късния соц, например, и за митинговата демокрация и така нататък, прословутите речи на другаря Тодор Живков. Та, приятели, намираме се в предизборна кампания, очевидно, и социалистите, разбира се, явните социалисти, атакуват скритите социалисти, които пък от своя страна предлагат връщане в епохата на плановата икономика. Но, приятели, няма да говорим за това. Искам да говорим за първата
така интересна новина. Виждате в момента един сайт, не един, той е известен, Bellingcat, този сайт на така разследващата журналистическа група, която буквално новина от последните няколко часа е, че е успяла да идентифицира един от двамата, а именно Буширов, и го идентифицирала като полковник от ГРУ Анатолий Чепига. Естествено, става дума най-вероятно за разузнавателна информация. Няма да ви преразказвам статията, ще я пусна после в коментар под това видео. Въпросният Чепига е участвал в бойни действия в Чечня. Също така поделението, в което служи, е било забелязано в началото на военната агресия на Русия срещу Украина, край украинската граница, в близост до украинската граница и така нататък. И той е един от хората, дори неговото име, мисля, че в статията ще има, сега ще видим дали ще се види. Само да видя дали имаш. Да, ето тук, в жълтото, виждате го в жълтото, горе-долу по средата в дясно на екрана. Виждате името, неговото име на въпросния полковник Чепига, заградено в жълто, като герой на Русия. Той е герой на Русия. Този човек, скъпи приятели, е герой на Русия. Сега, кое е интересното? Интересното в случая е, че първоначалната версия, помните, на Русия беше няма такова нещо, такива хора не съществуват, това е фейк новина. След това обаче с случая се взе първия, който ги разконспирира, беше президента Путин. Той каза, това са обикновени хора и вие ще видите тяхното интервю, нали, не. Надявам се, ще може да ги видим скоро, нали, ще, или нещо това да каза скоро, ще може да ги видите, нали, че това са ни обикновени руски граждани. На следващия ден буквално двамата дадоха интервю, едно доста съмнително интервю като реализация, като изпълнение, а някои подлагат на съмнение изобщо дали технически това е било интервю, а не някаква друга форма на така масова комуникация, реализирана от правителствената РТ, телевизия RT. Междувременно вече изчезна версията, нали, за, така, в която се твърдеш, че това е фейк новина, че няма такива хора. И междувременно, обърнете внимание, ФСБ започна в руското, бившето КГБ, нали, руската, вероятно няма да сбъркам, ако кажа ДАНС, започна разследване за течна информация. Защото пак тази разследваща група, Bellingcat, ето виждате отново сайта, достигна до информацията, че тези господа, паспортите, които са получили, начина по който са кандидатствали, най-общо казано, обобщавам и преразказвам, тези господа са всъщност, информацията за тях е строго секретна и те нямат минало, най-общо казано. И освен това, техните паспорти, с които са кандидатствали, за да отидат, нали, които са получили, за да отидат в Великобритания, екстрено, купили са билети в последния момент, буквално часове преди полета, същия полет, с който дъщерята на Сергей Скрипал, Юлия, пътува за Лондон и оттам за Солсбъри, те си купили билет, а паспортите им са с почти поредни номера. Има няколко цифрички разлика. Примерно, ако един е завършва на 7, другия завършва на 9, ако не ме лъже паметта. Няколко цифрички. Украинските служби са проверили, информация от Украина имаме, която е така достоверна, позовавам се на достоверна информация, са проверили са един комплект от тези серийни номера, нали, така, няколко десетки, от които се оказа, че 40 номера, издадени по същата схема, по която на господата от ГРУ Петров и Буширов са издадени паспортите, 40 души за последните 4 години са посещавали Украина. И това съвсем скоро, доколкото разбирам, ще стане така водеща новина за известно време в Украина, ако вече не е гръмнала информация в тази връзка. И цитирам източници, на които мога да се добера в други социални мрежи, различни от Фейсбук. Но, както казах, ФСБ започва разследване на този казус, с което на практика потвърждава, че има теч на информация, маркирана с гриф СС, което най-вероятно означава съвършено секретна или строго секретно на български език. Една от шегите в руските форуми по този повод беше, че нашите агенти са егати агентите, цялата информация за тях е публична. За съжаление, тази шега е много близко до истината, защото наистина става дума за, според мен,
сега да не кажа чудовищна, но една комична, трагикомична некадърност на руските служби. И не само на ГРУ, не само на военното разузнаване. Виждаме, че информация за въпросния Чепига, полковник Чепига, който играе ролята на Буширов в опита за убийство на Скрипал, може да бъде намерена на социалните мрежи. Ще пусна линк към статията, има и на руски, ако отворите сайта Insider.ru, ако отворите Bellingcat в момента, докато нали, си говорим, ще може да видите тази информация. Подобен случай имаше през 2016 година, подобен случай на скандална за шпионски среди публичност, имаше през 2016 година, приятели, сега ще ви пусна, докато си говорим, да върви ето това видео. Това видео, надявам се, се чуваме добре. Малко ще намаля звука от видеото, за да се чуваме малко по-добре. Ето го. Това видео, приятели, не е някаква демонстрация на новите тогава или, нали, когато и да било, новите модели на Мерцедес. Не. Това видео са випускниците на Академията на ФСБ. Ето, вижте ги, това ми е любимия кадър, вижте. Целият випуск се снимат, крещат, броят 1, 2, 3, ау, нали, като български абитуриенти се държат. Генерали, руски служители на службите за сигурност, на ФСБ в частност, определят това като скандален непрофесионализъм. Шпионите по принцип се обучават в това да бъдат инкогнито, да водят по-скромен, незабележим живот, да не разкриват своята самоличност. Докато тук виждаме една идиотщина. Випускници на там академията, научето ги отново, вижте любимия ми кадър, на академията на ФСБ или там техното учебно заведение, не знам дали се казва академия, вероятно академия, се снимат в клип, завършвайки академията, и се снимат масово с лицата си, нали, с целия си прекрасен, бликащ от интелект външен вид. Затова, приятели, не бива да ви очудва, че Петров и Буширов, за тях информация в интернет има достъпна, достатъчно при това, за да бъдат те делегендирани, за да бъде разкрит тяхната реална самоличност. И един от тях е полковник Чепига от ГРУ, който участва в бойни действия в Чечня, забелязване край украинската граница по време на началото на кризата, на войната, на руската агресия спрямо Украина, анексията на Крим и дестабилизацията на източна Украина и така нататък. Но, приятели, стига толкова на тази тема. Искам да видя само... да, точно така. Имаме време. Не искам да ви губя излишно времето. Сега, приятели, искам да разгледаме казуса с... Само да видя коя от всичките. За съжаление, няма да ви я пусна тази снимка, защото писна ми, нали, снимката в гръб, как разменя здър копр, нали, с своя американски почти колега Доналд Тръмп. Приятели, имам едно подозрение, че, както съм ви казал много пъти, че Борисов има една много сериозна драма. И тази драма е така неговата политическа идентичност, неговото самочувствие политическо, че е народняк, че е любимец на домакините, на жените с пенюари и с ролки на главите, че е любимец на, както той самия казва, на простите. Нали? Той казва, не аз, той го казва. Аз съм прост, вие сте прости и за това се разбираме. В това нямаме съмнение. След като той самия го казва, ние няма защо да подлагаме съмнение, под съмнение думите на премиера на Република България. Нали така? Но подозирам, приятели, че той има проблем с своята политическа идентичност. Ето, вижте тази снимка. Момент. Ето. Това са господата Костов и Бил Клинтън, направена при много години в Министерски съвет. Там, където Борисов обича да сяда, идвайки в парламента, заедно с неговия колега Цветан Цветанов, това са местата на двама български политици от зората на демокрацията, Иван Костов и Екатерина Михайлова. Борисов прави огромни усилия, пируети правят неговите глашатаи в интернет, визирам примерно Института за десни политики и един от лидерите на тази организация. Те се опитват, има една приказка такава българска, лаймени въжета ще проядат, прощавайте пак за цветущ език, но това е народна, как се казва, народната мъдрост е живописна и много често така казва нещата малко по
образно, но пък достатъчно достоверно и автентично. Тъй ще проведат именно такива въжета, за да ни обяснат колко дясна е партията ГЕРБ, която предлага, по-скоро не предлага на този етап, но не възразява за сега на плановата, на идеите за планова, за връщане на плановата икономика. Предлагани от партията на потомствения агент на държавна сигурност Красимир Каракачанов. И проблема на Борисов, приятели, е, че той не може все още да измести един свой предшественик по дясност, по успешност и по, как да го кажа, по признание според мнозина Иван Костов. По някакъв начин той има очевидно драма с това. Помните, имаше една много нелепа история, при която пиарите на Борисов обявиха срещата, разговорите, подписания договор между България и Македония за историческа, за първи път в света и за втори път в партия ГЕРБ се случваха нещата, едва ли не. Истината се оказа, както обикновено, доста по-прозаична и доста по-невярна. А именно, такъв, то не е договор, тогава беше, мисля, че съглашение, споразумение, нещо от рода, за добросъседство, декларация, мисля, че нещо от рода, не помня точно дипломатическия формат, беше подписан между България и Македония още по времето на Костов и ето тази снимка илюстрира това. Дори повече, ужасът на Борисов не свършва тук. Между България и Македония беше подписан и меморандум с почти същите думи, с почти също съдържание, като Костовия и като Борисовия съвсем наскоро, не от друг, а от един от най-големите врагове на Борисов, от най-големия политически ужас на Борисов след Костов, Сергей Станишев. Може би третия ужас е Корнелия Нинова, но за нея ще говорим друг път. И, приятели, стигаме до истинската пиар драма на българската политика на партия ГЕРБ. Резидентурата на КГБ в България. Айде, да не използвам силни думи, но кандидатурата на КГБ в България за президент Другаря Радев. Ето, виждате, Другаря Радев в дружески разговор, виждате ръчичките, как той обяснява така на господин Тръмп, нещо много разпалено, а пък знаем, че любимия ни премьер, той пък знае на английски само congratulations и още нещо и спира да говори, не ми спира да слуша, нали, като чуя думичката congratulations Борисов или congratulations general. Да, обаче Тръмп най-вероятно не знае кой е general Борисов. Нали, за congratulations вероятно знае какво означава на английски, но не знае кой е general Борисов. И затова тази снимка, ето тази, момент, ето тази снимка, ето я, показвам я. Тази снимка на кандидатурата на КГБ за президент на България, успешно избраната кандидатура, не дава покой. Трети път вече имаме кризисен пиар проблем, който Борисов трябваше да разреши. И, приятели, как го разреши този проблем? Вижте сега тази снимка. Ето тази снимка, тя е изключително интересна и изключително показателна. Какво виждаме на нея? Долу в центъра, под едрата дама с бялата рокля, не знам точно какво е, точно по диагонал зад гърба на Тръмп, виждаме Борисов, който наднича в едно телефонче. Предполагам, че това е някой от неговия пиар екип. И предполагам, че репликите, които си разменяте, снимали ме. Снимах ви, господин премьер, ето вижте колко добре изглеждате с господин Тръмп, тук как се здрависвате. Малко сте в гръб, ама няма значение, те, българските медии си знаят и веднага, нали, ще го, как да го кажа, ще го глътнат това нещо. Българските медии в огромния си процент, както знаем, гълтат всичко. Поглъщат, имам предвид, поемат информацията. Приятели, тази снимка е всъщност продължение на това, което ние всички видяхме вчера, когато медиите разтръбиха за среща между Борисов, за разговор между Борисов и Тръмп, което всъщност бяха буквално 2 или 3 секунди, при което двамата се здрависаха. Тръмп го погледна с питащ, не виждаш, не разбираш по-скоро поглед и всичко приключи. И веднага след това е ето тази снимка, при която Борисов наднича в телефончето на някой от неговия екип, вероятно някой от пиарите, които пишат в Фейсбук. Разбира се,
снимката на Борисов в гръб стана обект на подигравки. Забравих да ви покажа някои от най-отявлените колажи, но вярвам, вие сами сте ги видяли много по-добре от мен. И, приятели, днес виждаме една друга снимка. Сега ще ви я покажа. Истинската снимка «Гордост на пиар екипа на Борисов». Ето я. Обаче, приятели, тук аз имам и подозрение, че това е някакъв декор, някаква бутафория, примерно от музея на Мадам Тюсо. И ще ви покажа по-късно защо смятам така. Както и да е, тази снимка беше публикувана днес на профила на господин премиера с язвителното изречение, прочитам, чистосърдечно давам възможност за нови анализи, препоръки и тълкования в кавички, т.е. това, което Facebook обществеността, да го кажем така, прави, са анализи в кавички, препоръки в кавички и тълкувания в кавички и изяви без кавички по повод на тази снимка, иначе просто протокол на Белия дом. Пиара, който е написал това заядливо по отношение на българските граждани изреченице, надявам се дните му в Министерски съвет да са преброени, защото той по този начин злепоставя премиера. Ще ви припомня грешката, която беше допусната малко по-рано днес. Една снимка там, при която Борисов, най-общо казано, от негово име беше написано, че българският народ никога повече няма да позволи спасяване на евреите. Разбира се, това беше някаква грешка, недомислена двусмислица, много бързо след това поправена, никога повече няма да позволи антисемитизъм, нали, предавам по смисъл, не цитирам дословно. Но очевидно на пиарите им е дошло малко повечко и леко са им прегрели, така да го кажем, буталата или там какво, буталата не прегряват, а двигателите леко са им прегрели. И затова, и особено пък подигравките, нали, във Фейсбук, са им дошли малко повечко и затова четем това заедливо подхвърляне към българските граждани. Към тези, които проче са ви платили разходката до Нью-Йорк, до централата на ООН. Тези, които са платили вероятно най-скъпата пиар снимка в историята на, в българската история, в историята на българската политика и в историята на българската дипломация. Една абсолютно безмислена разходка, една абсолютно безмислена съдържателна реч, която Борисов прочете с лапсуси, с запъвания и с грешки. Защо? Много дълго време разсъждавах защо Борисов не си чете речите гладко. Не говорим да ги знае тия неща. By heart, както се казва на английски, да, като почне да говори и да ти стане драго да слушаш. Не! Той не може дори да ги прочете правилно без грешки. Ето защо. Вижте тази снимка, приятели. Това е Борисов. Предполагам, че пиара, който е направил, е искал да ни впечатли. С това, че Борисов пътува в економи клас в самолета. Да, ама ние гледаме детайлите. И детайлите виждаме, че долу, ако видите в ръцете на Борисов, има едно таблетче, на което нашия любим премиер реди пасианс. Не чете доклади. Не чете дори речта си. Не чете дори, примерно, сайта на Washington Post или, ако не може да чете на английски, да чете 24 часа, да чете труд, да чете пик, да чете блиц и цялата кохорта премиерски правителствени медии. Не, той цъка и ради пасианще, защото му е толкова скучно, предполагам, аз друго обяснение нямам, че единственият начин да така в тия дълги часове до Вашингтон полета или до Нью-Йорк, до където и да лети, той може да си ги уплътни, редейки пасианще. И по тази причина допуска грешки като тази, нали, за Народната република България, лапсус, при който народа на Република България стана на Народна република България, защото поне един път човек, ако прочете речта, ще вникне в смисъла и, нали, говорим за разумни, мисловни, писмени хора, нали, които умеят да четат. Не говорим за първолаци, които сричат АБВ, нали, по буквар. И понеже се получи тази издънка с снимката на Борисов гръб, която беше обявена за историческа, всъщност продиктувана според мен от историческия комплекс, който има Борисов от редица политици преди него, засилен от комплекса, който има към Радев, по ред причини, защото Радев го бие по рейтинг, защото е избран мажоритарно и защото е пряко предложен от Кремъл и от КГБ, вероятно за това, друго обяснение нямам.
Затова се стига до, ето тази, нали, истинска, не, пардон, извинявайте, не тази, само да я видя, ето я, Real съм си озаглавил, истинската снимка между Борисов и PR, и Тръмп. PR снимка. Сега, приключвам тази тема за PR гафа, като искам да кажа, че не ние се упражняваме, не ние сме аналитиците, а тези, които продуцират такива гафове, те са тези, които се упражняват при това за сметка на българския данъкоплатец. Това е една трагична истина. И освен това не става дума за среща, а става дума за абсолютно протоколна 3-секундна снимка на влизане на прием от куртуазия. Просто американската политическа дипломация, американската дипломация и политически език, да го кажем така, предполагат такива протоколни снимки. Такива има и у нас, на рождени дни, примерно на Доган, на кой беше там още, и на всеки един, те си ходят политиците и се снимат с подаръци, с това, прегръдки, целувки, с букети, ала-бала, протоколни, нищо не означаващи снимки. Спомнете си снимката на полския президент, приклекнал до бюрото на Тръмп. За мен леко унизителна, но той получи каквото искаше. Имаше политически резултат. От тази снимка няма политически резултат. За България нулев. Има единствено нагли коментари, използваме силни епитети, но е факт, на тези, които пишат от профила на Борисов. Защо смятам, че тази снимка е най-вероятно снимана в музея на Мадам Тюсо? Мието ви е една друга протоколна снимка, същия кадър, малко по-рано или малко по-късно, не знам, при което Тръмп позира с семейство, не знам какви са те, не ги разпознавам на тази снимка, кои са тези политици. Виждаме, че нито лицето на Тръмп се е променило, усмивката му, нито изражението на Мелания се е променило, нищо. Точно като в музея на Мадам Тюсо. И ето ви, още една такава снимка. Този път с на Косово президента. Отново Тръмп е в същата позиция, със същата усмивка и с същото изражение, както той, така и неговата съпруга Мелания. И ето ви отново, Борисов с Тръмп. Никаква разлика. Дори подозирам, че не е правена в музея на Мадам Тюсо, а е правена до картона на такава, знаете ги тези картонени силуети, нали, при които в един случай си мушкаш главата в една дупка, а в другия случай заставаш, нали, до някаква фигура. Снимка на някой актьор, актриса, супермен, там спайдермен и така нататък. Приятели, това е тъжната истина според мен за визитата, трагичната от политическа и от PR гледна точка визита на нашия любим премиер, господин Бойко Борисов, в Нью-Йорк за сесията, там Generals, как се казва, общо събрание, за сесията на ООН. Реч прочетена пред полупразна зала, с много запъвания и сричания и с безумни лапсуси. Айде, не безумни, да не използвам силни думи, но с едни доста неприятни лапсуси, като Народна република, Нелсън Мандел и така нататък. PR гаф след PR гаф. Нали, ето пак ще ви припомня тази моя любима снимчица. Хоп! Борисов наднича в телефончето на неговата сътрудничка, не знам коя е тя. Предполагам, че е такава, нали, защото не вярвам примерно посланичката на САЩ в ООН да му показва селфита с холивудски звезди, подобно на нашата външна министърка, която си направи една фотосесия. Пак за наша сметка, разбира се. Тук имаме една разходка на PR екипа на Борисов до Нью-Йорк. За наша сметка, за да ни го снимат в гръб, как се здрависва с Тръмп и след което да ни пробутат ето това нещо. Една протоколна снимка, която даже не е част от някаква официална среща, да речем да са седнали половин час, да са говорили, след това да има, нали, едно бързо прескомюнике от Белия дом. Не! Протоколна среща на прием, влизат да пият и да се веселят, или да ядат, или каквото там, на каквото ги е поканил Тръмп. И на входа всеки политик, който идва, колкото и да са те, 30 примерно, 30 души ще се израдат. И ето, хоп! Хоп! Ще се снимат по същия начин край американския президент. Скъпи приятели, това беше всичко от мен.
Не се разделяме, оставаме до утре. До следващия контракоментар. Чао, лека вечер!